След като бяха изведени всички лица, които бяха под риск в региона, след като постепенно се възстановява живота там, след като имаме хора, които загубиха живота си, сега е време да се опитаме в дълбочина да анализираме какви са причините за това, което се случи и да подготвим тези действия, които да позволят следващия път, когато имаме такова природно бедствие, да сме по-добре подготвени. Утре с моя заповед ще бъде сформирана временна междуведомствена експертна комисия, на която ще бъде възложено да извърши проверка на състоянието на инфраструктурата и на причините за бедственото положение по Южното Черноморие. Комисията ще бъде председателствана от заместник-министъра на околната среда и водите Петър Димитров, а като членове ще вземат участие представители от Министерство на околната среда и водите, Министерство на регионалното развитие и благоустройството, Министерство на земеделието и храните, Агенция пътна инфраструктура и други институции, както и представители от областната администрация на област Бургас и от общинските администрации на засегнатите общини. При необходимост председателят на комисията ще може да привлича за участие в нейната работа и представители от други министерства, ведомства и организации. В тридневен срок от издаването на заповедта съответните министри, ръководителите на ведомствата, областния управител на област Бургас и кметовете на засегнатите общини следва да уведомят министър-председателя и председателя на комисията за своите представители в комисията. В тридневен срок от изтичането на този срок комисията ще се свика на първо заседание от нейния председател. В 14-дневен срок от първото заседание комисията следва да представи доклад с констатации и предложения за коригиращи действия, включително изменение на нормативната уредба, ако е необходимо. Контролът по изпълнението на заповедта ще осъществявам лично. Това е начинът да се подходи сериозно и системно, когато има проблеми от този тип. Мястото да бъдат обсъдени причините са именно такива междуинституционални формати, в които всички експерти могат да представят тяхната компетентна гледна точка. Решенията трябва да бъдат на базата на обективна, проверена и пълна информация, а не на базата на едно или друго мнение във Фейсбук. Благодаря ви.